Weit verzweigt ist unsere Sippe. Über das ganze Land, über die Grenzen des Landes hinaus. Wir haben nur Verwandte, sagt meine Mutter, während sie das Gulasch umrührt. Verwandte, die wir kennen, und unbekannte Verwandte. Und die Vorfahren, die zu jedem Festessen eingeladen sind und das saftigste Stück Lamm abbekommen. Großvater beißt in eine kleine Schote, die nicht scharf genug sein kann, und drückt seine Kappe zurecht. Den Verwandten kannst du nicht entkommen. Besser, du findest dich mit ihnen ab. Urgroßmutter, den Nähkorb neben sich, schneuzt sich so laut, dass wir die Wettervorhersage nicht verstehen, wirft das Taschentuch zu Boden und meldet sich mit ihrem abgewetztesten Spruch zu Wort. Du bist, was sie vor dir waren. Повечето ми въпроси като че ли са едновременно и към двамата, защото и книгата е много особена с това колко са равнопоставени текстът и образът, текстовете и фотографиите. Всъщност, вие дали бихте се съгласили, че подобна равнопоставеност рядко се постига в издания? Често се случва така, че изображението илюстрира текста и обратното, докато в тази книга наистина имаме един органичен синтез на голямото си текст. Това беше точно целта, тъй като когато Кристиан Мурбек ме заговори и ме помоли дали бих написал един текст, той разполагаше с един много голям архив от снимки. Той от 10-15 години редовно се завръща в България. Се завръща и в България. И наистина познава България изключително добре. Въпросът е като един фотограф, като разполага с един голям архив, как този архив да се по някакъв начин канализира, какви истории човек да се каже. И освен това, какво да е съотношението между текст и снимка. Нормално в книги, които са фотографични албуми, текста изпълнява функцията на документация, на обяснение, в голяма степен дава данни, къде са снимките, къде са направени, коя епоха, кои са хората, които са снимките. И ние искахме точно обратното да направим. Да избегнем една такава суха документация, а по един маниер, който бих нарекал, може би, симбиоза. Взаимно, с връзки, които са директни, но не винаги директни. Често има и моменти на асоциативен монтаж. Взаимно се свързват и цялостно разказват един отказ от българската действителност днес. Ja, und uns war wichtig einfach, dass jedes Sujet, einerseits die narrative Fotografie und der Text, trotzdem so viel Spielraum haben, eigene Geschichten zu erzählen, die eigentlich dann wieder Nuancen entstehen lassen, die genug Spielraum einfach lassen, sich ein eigenes Bild zu machen. Und wenn man dann aber, im Buch sind ja 9 Geschichten drin und 120 Bilder, wenn man eigentlich dann alles durch hat, trotzdem so ein Porträt über ein Land zu bekommen, was, sage ich mal, so viel über die Leute erzählt, nicht über Gebäude und schöne Landschaften, sondern wirklich die Geschichten der Leute. Das war so unser Ziel, dann haben wir es erreicht, also wenn diese Zwischenebenen entstehen. Also sonst wären wir schnell diese klassische Illustration gerutscht, also Text zeigt das oder Bilder zeigen das, was der Text sagt, und umgekehrt. Das war, so wie Leo schon gut ausgeführt hat, eigentlich dann so von Anfang an uns klar, dass wir diesen Weg gehen wollen. А всъщност какъв беше процесът на работата? Как изобщо започнахте да работите заедно? Кристиан ми изпрати снимките си и ми стана ясно, че въпреки че е пътувал почти през цяла България, много от най-силните снимки бяха от различни райони на страната, от опити, например. И
имаше няколко района, които не ми бяха така познати. И решихме да пътуваме заедно май 3 пътешествия. Бяхме различни. И интересното при тия пътешествия беше, че той пристига в села, които го посрещат нали, почти като стар приятел, тъй като редовно е бил там. И за мен беше много интересно, Кристиан е научил малко български, но не до толкова нали, всичко да разбира. Така че хората са му разказвали истории, легенди, псували са, оплаквали са, но той е нали, разбрал, може да кажем, половината. И сега аз допълних тази другата половина. И по този начин нали, аз му превеждам и за него нали, са... Картината извън стана цялостна, а аз открих истории, хора, традиции, положения, които не ми бяха понятни. Едно от интересните неща е, често като писател или като журналист, хората се чудят как намираш историите или как намираш тия хора. Едно от най-интересните елементи на тази професия е, че хората искат да си разкажат история. Че повечето от тия хора до ден днешен има чувството, че са безгласни, че никой не ги вижда и никой не показва никакъв интерес към тяхната съдба. Така че човек като се появи и като разполага малко с време, често журналистите на них пристигат и на половин час време търсят някакви изречения, които са така скандални или интересни за една къса публикация, но човек като остане в едно такова село, ден, два, три, те с голяма радост се отварят и почват да се разказват. Не само това, но до някъде също очакват човек като фотограф или като автор да документира тяхната съдба. Така че бих казал, че една от задачите и на фотограф и на автор е да покаже тия хора, които иначе са извън рамките на това, което нормално мас-медиите показват, които наистина са невидими, тъй като тази система ги счита за излишни. Проверихте всъщност следващия ми въпрос, как избирате местата и хората, но от това, което казахте сега, ми изникна друг въпрос. Все пак, никъде ли не се сблъскахте с съпротива или с отказ да хората да бъдат? Also kann ich nur zu 100% bejahen. Also alle haben ihre Geschichte ganz bereitwillig erzählt und ich habe sie weder zu drängen müssen, also wie gesagt, es sprudelte oft aus ihnen heraus. Aber das liegt vielleicht daran, Elia hat schon meine Arbeitsweise ganz gut umschrieben. Für mich lag der Schlüssel, diese Nähe und dieses Vertrauen aufzubauen, wiederkehren. Also ich bin an vielen Orten 3, 4, manchmal bis zu 5 Mal und manchmal so noch öfter immer wieder zurückgekommen, habe Bilder mitgebracht, habe versucht, soweit es mir, wie gesagt, mit der Sprache möglich war, aber mit ein bisschen Lackierung und so funktioniert es dann irgendwann auch ganz gut, eben diese Geschichten irgendwie an den Tag zu legen. Und die Leute wussten auch von vornherein, wofür ich das Ganze mache. Also ich hab nie irgendwie gesagt, ja, ich weiß nicht oder ich möchte erstmal nur die Geschichten. Es war klar, ich habe ihnen immer gesagt, ich mache ein Buch und möchte eigentlich in diesem Buch schon ein Porträt machen und möchte eigentlich alle Leute in Burgenland, also das ging wirklich querfeld, also Bulgaren, Roma, bulgarische Muslime, ich wollte alle, diese große Familie, ich wollte sie drinnen haben, das war mir ganz wichtig an dem ganzen Konzept. Und wie gesagt, wie Elia vorhin auch schon sagte, sie waren durchgängig froh, auch eine Stimme zu bekommen. Und auch mit den Fotos, also wenn sie die Fotos dann, wenn ich da wiedergekehrt bin, dann in meinen Händen hielten, waren die Reaktionen eigentlich auch sehr oft positiv, weil sie haben gesehen, mit welcher Art ich sie fotografiere im Alltag. Manchmal ein kleines Schmunzeln, wo das Wort dann wie Karikatur fiel, weil wer fotografiert sie so in ihrem Alltag? Aber sie haben trotzdem, glaube ich, meine Intention gesehen, sie nie in ein schlechtes Licht zu rücken, sondern wirklich ihre Geschichte zu geben. Къде мина в тази книга и специално в текстовете границата между документалното и художеството? Не
знам, за мен тази граница не е определена, тъй като всичко, което до сега съм писал, винаги се базира върху много сериозна документация, в някои случаи години наред. Но когато пиша романи или разкази, очевидно тази документация нали се изработва с литературни средства. Но смятам, че тия литературни средства трябва да имат целта да покажат тази документация и тази действителност чрез концентриране, чрез не знам, или българска дума фокусиране, нали, да изработят това, което е съществено. Значи не и да измислят нещо чуждо, само да бъдат средства към обхващането и превеждането на тази действителност за читатели, които в голям част от случаите не са запознати с тази действителност. Така че не бих казал, че има ясна граница. В случая на фотографите те са и очевидно напълно документални. Няма никакъв alles 100%. Ja, ich würde also ergänzen noch, also gut, jede Geschichte hat sozusagen einen wahren Kern, also alles ist auch irgendwie Recherche gewesen, sei es, ich war schon vorher mal in Orten oder wir haben es zusammen recherchiert. Wichtig war bei dem Buch ein Stück weit, es so aus diesem klassisch journalistischen Kontext rauszuziehen. Also jetzt nicht zu sagen, Bulgarien 2000 bis 2010, weil es dann schnell, sage ich mal, zwar ein Zeitzeugnis ist, was in einem strengen Kontext steht, zeitlichen Kontext, aber wir wollten eigentlich auch durch die literarische Sprache versuchen, es etwas, wie gesagt, rauszuheben und zu sagen, dass eine längere Gültigkeit bekommt, aber dass auch viel mehr, sage ich mal, Freiraum für eigene Geschichten, eigene Gedanken bleiben, weil sonst würde man zu fixiert sein, einfach auf die Jahreszeit. Man guckt eben, genau, ach, so war es 2005, so war es 2007. Das war erklärtes Ziel und was ich bei Ilyin ganz toll fand an den Texten, er hat sich nochmal so explizit auf die Geschichten eingestellt, dass er eigentlich ja nie die Geschichte in einem anderen Duktus geschrieben hat. Und das erzeugt auch nochmal so eine ganz andere Musik einfach. Also die, sag ich mal, die Bildsprache ist ja eine sehr ähnliche, immer nah dran an den Leuten, aber dann eben diese Nuance nochmal der Texte, finde ich, schafft einfach nochmal andere Ebenen. Една от причините да задам този въпрос беше всъщност в стила на текстовете. Мисля, че човек, ако по някаква причина чете само текстовете, без да гледа фотографиите, би могъл да се запита това дали е документалистика или художествена литература. И даже често става така, че текстовете работят, да кажем, с подхвати, които са характерни за високия модернизъм, докато това и в четенето, мисля, се усети, но като прочете книгите, ще видите колко са такси са изреченията, колко са дълги, чухме как се смесват различни гласове в един и същи текст. Но така текстовете често работят с модернистки подхвати, а фотографиите им отвръщат понякога в същия момент, по-скоро с един суров реализъм. И ми е интересно дали сте търсили целенасочено такова контрастно съчетание. Да. Кратък отговор. Иначе е скучно, ако текста повтарва, както вие казвате, суровия реализъм на снимките. Това е до някъде тогава текста излишен. Текстът трябва да отвори нови помещения, да добави нещо, нали, ако да кажем, снимките са хоризонтални, това трябва да вкара вертикалната перспектива. Добре, видимо вие сте си харесали периферията на България, почти във всички текстови фотографии.
В европейски мащаб обаче пък България е сама по себе си периферия. Значи какво се получава в крайна сметка, когато има тази двойна периферност? Не знам дали е периферия. Например, доносника от църквата, не знам дали за тия времена е толкова периферен. Може би е репрезентативен. Смятам, че ако приемем, че София е все пак и на запад малко, ако хората знаят нещо за България, нормално е нали София, Черно море и да кажем Рила. Така че въпросът е защо човек да покаже точно тия елементи на българската действителност, които са така все пак малко по-понятни. Това е първият въпрос. Вторият въпрос е, че, както казах преди това, целта на Кристиан и моята цел е да обърнем внимание към тия теми, за които нормално се пише по-малко, които не са така толкова в центъра на вниманието. И не говоря сега за Германия или за Австрия или за Западна Европа, а и в България. Не само в България, в повечето от страните, в които аз съм работил, дали е Африка, дали е Индия, но и България, винаги се повтаря следното. Аз отивам някъде в страната и като се връщам в голямия град, дали е София, дали е Найроби, дали е Бомбей, дали е Кейптаун, и разказвам на тия хора, на жителите на градовете, които все пак така са много по-добре материално поставени, и им разказвам какво съм видял, какви хора съм срещнал, какви истории съм събрал. Те са изумени и учудени. Нормално тия хора, които все пак така са привилегирани, са много малко запознати с различните пластове на действителността на собствената си страна. Това е едното. И колкото хората са по-бедни, колкото са по-незначителни от гледна точка на капиталистическата система, толкова по-малко техният живот е понятен. Така че много често съм срещал хора, които са ми казали, ама аз въобще не знаех, че има такова нещо. Наистина са учудени. И това ми се струва нормално, нали? Човек като фотограф или като автор да описва това, което не е вече било описано 50 или 100 пъти. Защо да се занимавам с теми, които са добре документирани от други журналисти? Ich meine, klar haben wir über diese Zahlen, auch jetzt, wenn man im europäischen Maßstab sieht, Bulgarien ist das ärmste Land der EU. Man sieht es ja in den Geschichten trotzdem auch, dass es Leute nie primär so herausgehoben werden, aber das würde für ein Bild entstehen, wenn ich, sage ich mal, nur dann die Klösterlandschaften und Party und All-Inclusive am Schwarzen Meer fotografieren würde. Klar will man sich ja nach außen so präsentieren, aber die Frage ist, ja, sind die Geschichten bei weitem nicht die spannendsten, und zweitens, finde ich, wäre das dann der Rand. Разбира се, че не съм очаквал от вас туристическа брошура. Но интересно е, че един такъв човек, местен човек, градски, който не познава въпросните места и хора, се появява като персонаж в историята. Извинявайте само да ви прекъсна, но ми хумна точно, че ако Кристиан прави снимки за Черно море, че сигурно ще са още по-ужасен, колкото тия снимки, които са в книгата. Неговата точност, ако документира напълното разрушаване на Черно море и този превентивен масов туризъм, който е екологична катастрофа, едва ли ще е много по-приятна. Това на съвременната има да даде начин да откривам сайта, вече на многите туристи. Но извинявайте, аз съм Мисълта ми беше, че се появява в една от историите една такава млада разглезена журналистка, която против волята си се озовава на едно подобно място. Но все пак, понеже това е като че ли единственият... В Кърджали. Да, в Кърджали. А очаква да бъде изпратен в Малдивите.
Добре, това типаж ли е тази журналистка? Младите градски хора в България оставят ли впечатление на Глезловци? Това е един тип. Да. Очевидно, нали, не твърда, че това отговаря за всички журналисти, но това е един определен тип, който смята, че тия истории, които ние разказваме, не са интересни. Не си струва човек да се занимава с тях. Така че до някъде смятам, че това отговаря на един определен тип на журналистите. И то не само в България, на всякъде. Книгата със сигурност за българската публика мисля, че със сигурност ще бъде провокативна по всички тези причини, които вече споменахме. Но на мен ми е интересно дали би била провокативна и за немската публика. Какво значи провокативна? Ами места, персонажи, характери, както вече доста пъти казахме, за които не се замисляме, които не виждаме и които много хора, като тази журналистка, биха сметнали, че не са интересни, нали ето една книга, която избира целенасочено да говори за тях. Ако ви разбирам правилно, провокацията се състои в това, че човек е принуден да види нещо, което не иска да види. Да. Ако това е дефиницията, тогава бих казал, че това е точно целта на изкуството. А за немската публика как? Има ли провокация за немската публика? Най-напред, тъй като това е представянето на книгата, до сега нямаме абсолютно никакъв опит. Каква ще е реакцията на българската публика? Да изчакаме, но немската публика очевидно има един поглед от навънка, така че един поглед, който повече търси информация и ориентация. Така че в дискусиите Християн, в дискусиите стана ясно, че бяха много изненадани, не очакваха това, не знаеха това, но бяха така любопитни да научат повече. Така че до някъде, може би, подценяваха тия части на книгата, за които ние точно говорихме, да кажем естетиката, и повече използваха книгата, много от тях използваха книгата като един документ, който им показва един член на Европейския съюз, за който почти нищо не знае. И много често, може би изречението, което чухме най-често, беше наистина е позор, че тази държава и тази страна е част от Европейския съюз, ние нищо не знаем за нея. Така че това бяха така реакциите на голяма част от тези. Aber du hast das vielleicht eher... Also ich kann mich trotzdem ein Stück weit anschließen, weil, also erstmal kann man sagen, dass in Deutschland das Buch eigentlich, ich sag mal positiv wäre vielleicht das falsche Wort, aber zumindest so aufgenommen wurde, dass die Leute schon erstmal einen Eindruck hatten, sie sind ganz nah dran, also so, wo sie selber kaum in der Lage sind, selbst wenn sie hier vielleicht im Urlaub waren, ein Bild zu bekommen, wo sie sonst keinen Zugang hätten. Das ist das eine, aber ich sage mal so, es sind schon zwei verschiedene Blickwinkel. In Deutschland sieht man das vielleicht auch ein Stück weit schon eigenständig, da steht ja nicht auf dem Titel vorne Bulgarien. Das ging jetzt nicht darum, also wie gesagt, so wie so ein Reisebericht über ein Land zu berichten, sondern wirklich die ganze Sache über Leute, über eine Geschichte zu erzählen. Und das hat man eigentlich in Deutschland sofort verstanden. Освен това, смятам, че човек трябва да си задава въпроса, ако последната история за Дали, това е в Момчилка. Това са хора, които живеят от покуси. Ако един читател разглежда тази история и неговата реакция е защо пишете или показвате цигани, тогава очевидно нещо е грешно с неговата човещина. Защото реакцията, според мен, реакцията е как е възможно да има такова разнообразие, а не защо показвате цигани. Тази реакция вече, смятам, дискредитира човека, който по този начин реагира. Аз, когато говорих за провокация и за провокативен потенциал, съвсем не смятам, че провокацията е нещо лошо. Напротив, мисля, че читателят следва да бъде провокиран и именно да му се
така да му се отваря мисленето за неща, за които обикновено не мисли. Вярвам, че нашата книга прави действително това. В същото време не бих се очудил, ако има някакви агресивни реакции към нея, но се съмнявам да са точно тук. От поетическа гледна точка, първата крачка, за да променим условията, е най-напред да ги осъзнаем. Значи информация, перспектива, анализ и после взимане на решения и уточняване на трансформации, на промени, които сменят действителността. Така че без тази първа крачка най-напред да осъзнаем какви са дълбоките проблеми, каква е действителността на страната, как бихме могли да ги променим. Така че до някъде аз не смятам, че разглеждането на многото ужаси на съвременния свят е нещо песимистично, нещо тъмно, а е една отговорност и една нужда, както господин Господинов каза, ние се нуждаем според мен, от автори, журналисти, фотографи и така нататък, които поемат тази задача. Така че ми се струва, че въпросът въобще не се задава дали е мрачна или тъмна или не, въпросът се задава, тъй като сега сме запознати или сме на път да се запознаем с определени действителности и факти и конфликти, какви стъпки ни ще поемем, за да го променим. Защото мрачното би било, ако като осъзнаваме катастрофите на съвременността, ние реагираме с пасивност и летаргично. Това би било мрачно.